Привет! Ще ви покажа как се прави календар в CorelDRAW. Начертаваме нов правоъгълник. Ето този инструмент за чертане на правоъгълник. Най-важното, което е, можем да запомним, че с задържан клавиш Shift, който се намира в ляво, построяваме нашият правоъгълник. А другият начин е с клавиш Control. Ето, това е пропорционален правоъгълник или правоъгълник с еднакви страни. Правим му 10 на 10. А този правоъгълник ще стане 5 на 5. Маркираме тук, пишем числото 5, клавиша Tab, числото 5. Взимаме двата правоъгълника и ги маркираме с мишка. Натискаме буквата C за центриране и буквата E за подравняване. След това отиваме в меню Range. Намира се в... Къде се намира това меню? Меню Object. Align and Distribute. Ето това е Shift, Control, A. Появява се това меню. Ето го. Правим ето това правоъгълниче тук. И това. Ето тук. Подръбнихме правоъгълничето. Сега. Взимаме ето тук малкото правоъгълниче и със стрелката местя. Надолу. Тоест, по Y мога да местя, ето последния начин. 30 см. Хоп, ето вижте как излиза. И ако дадем 35 см, то отива се нагоре. После 40 см. Значи трябва да е някъде около 37. Ето. След това хикс. Хикса и той трябва да видим колко ще излезе. Ако напишем минус 37, вижте къде ме изпрати. Ако пишем 10, отива извън. Ако пишем минус 5, ето пак. Пишем минус 2. Минус 1, после на български 2, три, четири. Готово. Гледаме, ако напишем 3,5 сантиметра. 3,5. Ето, готово. Вътре пишем или отделно пишем буквичката П.
позиционираме буквичката П вътре в правоъгълника. И увеличаваме буквичката П ето от тук. Готово. Взимам този малкия правоъгълник, но той ще пречи на големия. Големия ще ми пречи. Ето го. И това може да ми помогне за Photoshop. Сега ще си запиша правоъгълничето, което ми трябва. Или няма да записвам нищо. Дезен бутон. Lock object. Обекта е заключен. А то може ли тук? Не, няма. Няма го това. А, да, Object Properties, ето го, Alt Enter. И тук ето го, Object Properties. Ето как изглежда. С какви обли краища, ето ги. Тоест, няма. Ако сложим ето тук и така, това по-нататък. Взимам, маркираме ето този правоъгълник. Идваме ето тук. Ето вижте какво мога да направя. Взимаме ето този. Това е буквата П. Вместя малко назад. С стрелката. Shift, долна стрелка. Така, това е около 37. Ето 37. Или 35. Но 37 е добре. 37. И тук натискаме 4 см. Готово. Така, този правоъгълник или този квадрат, Unlock Object, десен бутон, Unlock Object, отключи го. Сега да видим колко, значи тук ни трябва 10 мм, сега да видим колко е. Това е 10 см, но е голям. Добре. Тоест, това можеше да бъде 2 см, а това 4. Ето как става. Пишем 4. Ето 4. А това става 2. А тази буква П, която аз виждам, вместо 100 пункта, нека да бъде 48. И това, ето вижте как изглежда. Три и половина и 37. Значи тук мога 4. Значи 3. Сега да видим 2. 3.
35. Тридесет и половина. Готово. След това този обект го заключвам. Десен бутон. Lock Object. Работим само с този. Ето, вижте. До също като програмата Inkscape. Обектът не мърда. И сега позиционираме този да бъде надолу. 1, 2, 3, 4, 5. После това беше с долна стрелка. След това с лява стрелка. 1, 2, 3, 4, 5. До тук достатъчно. Отключваме този обект. Десен бутон Unlock Object. Групирам двата обекта. Object меню. Груп. Или е тук има едни бутончета за групиране. Аз ги намерих. Тук има Group Object Control G. И тук Object Menu Group. Сега натискаме Object Menu Arrange. Този Arrange, къде е това? Ай, са го сменили. А, ето го. Тоест, Arrange вече го няма. Object Menu. Transformation. Position. Клавишна комбинация. Ляв клавиш. Alt плюс F7. Колко пъти искаме да бъде? Значи 4 см. Значи искаме да има 7 копия. 1, 2, 3, 4, 5, 6 копия. Пишем 4. По хикс клавиш Enter. Ето ги. И маркето с колелото на мишката, то прави zoom in, zoom out. Лупа отвътре, лупа отвън. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Готово, защото това е седмо, това е първото. И пишем само 6 след това. Правим 0. По Y, по уста Y, само да видим колко ще направим. 4. Ако пишем минус 4, ето колко излизат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ето, минус 4 ми даде това. След това, какво правим? Слагаме водещи линии. Ето тук. Тези водещи линии трябва да се залепят тук. Така.
Правим едно друго правоъгълниче. Пак 40 на... Това е 4 см. Ето. Тук е 28 по ширина. Ето 28 по ширина и 4 см по височина. Ето. След това това правоъгълниче, което виждам, ще го позиционирам с горна стрелка нагоре. Ето, готово. След това пускам още един водач. Ето, готово. Това са ми водачите. Маркирам ето тези правоъгълнища тук. И разгрупирам всички обекти. Натискам Ungroup All Objects. Ето това. Готово. Пишем дните на седмицата. Само да видим дали не сме объркали нещо. Ето го.
Готово. Сега. Прямо големите квадратчета, които направих, ще отида в Object Manager. Ето го. И сега това е един. Това са слоевете в CorelDRAW. Но в Inkscape това го няма. А тук забравих да пиша месец януари. Ето, това е в шрифт Arial. Как се именува страница в CorelDRAW? Натискам десен бутон. Rename page. Пишем януари. Или само 2015 година. И бутончето Enter, което е бутончето OK, натискам клавиш Enter. И тук мога да си уразмиря шрифта колкото искам. Мога и 100 да му дам. Ето 100. Маркирам първо правоъгълника, после задържам ляв клавиш Shift и натискам името. След това натискам Align and Distribute. Ето го. Вижте, то прилича като Inkscape. Inkscape е по същия начин направен както CorelDRAW. Това исках да кажа, обърках се. Ето като натисна тук, вижте какво се получава. Този квадрат се мърда. И сега ще трябва да го позиционирам правилно. Ако го групирам, то по-добре да е Ctrl Z, то не може. Ето готово. Трябва да и тогава на око ще гледам да го направя. Ако маркирам първо този обект, който е текст и обект правоъгълник, ето какво се получи. Оправи се. То също като Inkscape. След това маркирам всичките тези големи правоъгълничета. Задържам Shift. Ако мръдна да кажа нагоре, да, маркирани са. Продължавам да задържам ляв Shift и с мишката маркирам. С Shape Tool мога да проверя дали всички са маркирани. Маркирани са. Така ми е по-трудно. Най-добре е да маркирам големите. Ето ги. Няма как да го маркирам, успен да ги оставя. Ако избира ето този правоъгълник и направя ето така. Тоест, малко трудно ще ми дойде. Задържам ляв клавиш Shift и с бишката маркирам.
Като гледам, това са правоъгълничетата. Ето. Този какъв е? Сега, като ги групираме всички тези обекти, Object, Group Objects, проверим дали съм маркирал всички обекти. Ето, това са всичките групирани. Ето, това са всичките групирани обекти. Ето, сега връщам назад два пъти. Сега, всички обекти са 42. И сега трябва да ги заключим. Десен бутон. Lock Object. Трябва да го видя къде е той. Ето го. И сега долните обекти, които са 49, защото 7 по 7 е 49. Тие ще ги изтрия. Маркирам ги. И ги изтривам. А това, този гайд, идва тук. Ето. Това е за месец януари. И правим ето така. Маркираме ето тези правоъгълници с буквичката P. Всичките. И ги подравняваме. Отиваме на Object Properties на Align and Distribute. Ето го това. И трябва да ги маркираме по този начин. Тоест, не са маркирани и останалите. Ето тук ги оцветявам в червено. Опа! Тоест боядисах квадратите. Добре. И пак ето тук идвам по същия начин. Готово.
След това махам малките правоъгълничета. Отивам на Object Manager. Махаме всеки правоъгълник. Но тук няма как да избирам правоъгълник, защото като натисна Shift, той ми избира и текста. Затова най-лесно е по този начин. Задържам ляв клавиш Shift и натискам по малките правоъгълници. Ето вижте. С клавиша Delete мога да ги изтрия всеки по-отделно. Ето вижте. Задържам клавиша Ctrl и избирам всеки един правоъгълник. Ето тук ми е по-лесно. Малкият правоъгълник от 4 см няма да ми трябва. Или там от 2 см по-точно. Готово. Ето, готово е за месец януари. Сега избирам цветовете тук. Сега ще видим кой текст е тук. Ето така правим. И даже и буквичката P май трябваше да боядисваме. Ето е буквичката P. Тя става червено. А как можем да направим един цвят да бъде друг? Задържам клавиш Ctrl и с другия цвят, който е син, ето какъв цвят се получава. Ако задържим същия цвят, става розов. Значи, първо боядисваме в синьо, това е blue, после избираме червено, ето red. И той става лилаво. После искаме да стане червено лилаво. Просто натискаме, ето го, червено лилаво. Така. Аз съм затиснал и буквата N. Добре. После идваме тук. Правя ги обратно червени. Разширят тая група, тук пише, че една от групите е заключена. Така, след това. А, ето я и тази е червена. Готово. Shift като задържа и той маркира тук и тези цифри и букви.
Стават червени. Ето вижте как стават сини. Като задържим клавиш Ctrl в ляво, ето стават зелени. Жълто-зелени. Ето ги чисто зелени. Ето ги жълто-зелени. Ето, виждате ли как стават жълто-зелени? Така става. Мето, какво има предвид? Начертавам едно правоъгълниче с ляв клавиш контрол, като задържа и с мишката, той става с еднакви пропорции. И го боядисвам зелено. Ctrl плюс D дава дублиране на обект. Като задържа клавиша Ctrl, ето в Corel как се движи еднакво. До също като как се подравняват обекти. Натиска се, ето тук маркира се. Избира се Align and Distribute Object. Ето така. Обектите са подравнени. А ако правим примерно някакъв текст, примерно пишем сладкото на баба. Ето пишем примерно нещо си и пишем така. Ето ареал е 24 пункта. Давам го 100, за да го видя. И правя по този начин. Пишем сладкото на баба. Това е десерт. Ако пишем така крем карамел, крем карамел и дублираме този текст, правим го Ctrl плюс D. Ето, маркирам ги и двата обекта, подравнявам ги. Ето, натискам върху горния и казвам, че този искам да бъде в това. Отивам в Transformation, задавам да бъде 2 см. Клавиша Tab 0. Клавиша Tab. Копието да бъде 1. Ето, натискам едно копие и Apply. Тук вместо карамел пишем, избираме текста за писане и пишем 2.80 лева. lv. След това пак увеличаваме, правим 10 см. И вместо да си играем да правим нали 0 копия, правим ето така. Аз направо го направих 10 см и той изхвърча. Значи трябва да върна минус 2 см. Enter. Пак Apply като натисна, ето го. Ето, още един път като натиснеш Apply, готово. След това пак даваме му стойност плюс 2 см. И натискаме Apply. Ето, по този начин го правим. След това, за да не се бъркаме, още един път 2 см. След това правим по този начин. Дублираме слоя, значи тук отиваме на 0 см. Полоста Х и полоста Y пишем 2 см. Задаваме копията да бъдат колко? 5. Но да бъдат 10 копия.
Айде 9. И натискаме Apply. Ето нашите копия станаха 2. И тук можем вместо крем карамел да пишем примерно крем ягода. Ето крем ягода. Опа! Те, що са два такива? Ага. Добре. То е нещо като... Ето вижте, то са получило два. Добре. После ги трием и вижте какво остава. Ето като ги изтрим, те се получават като двойни копия. 2 по 9, 18. 18 копия. Ако го изтрия, ето става празен. Проверим цените, дали са така. Ако ги маркирам всичките, задържам шифта в ляво и с мишката маркирам всичките обекти. И като натисна клавиш Delete, изтривам ги тези. Обаче те няма да ги трия. Поправяме, например, крем карамел. Едното ще бъде крем ванилия. Той има ягода, е така, ванилия и ягода. Крем ванилия бял. Има бяла ванилия. Има крем брюле. Много ми харесва. Много го обичам. После има шоколадов крем. След това има смесен бял шоколад. Шоколад ванилия, да пишем. Шок точка, или не знам, плюс ванилия, тоест нещо като сладолед. Но ако искам, примерно, да не е така, маркираме тия обекти, правя ги пак 2 см, тия 0, тук махам девятката и пиша само 0 копия. И ето, натискам Enter, 1-2 пъти, 3 пъти, 4 пъти. И тук вместо шоколад пишем шоколад без иска, където изтривам го. Крем шоколад плюс ванилия, смесен. И махаме тази точка. Обичам стрелките. След това има какъв... Млечен. Ми той е бял, млечен, той е един и същ. Млечен. То същото, дали е бял. Ето, да, защото ванилия бяла има. Ягода има, защото тя е розова. Крем карамел. Друг крем не знам дали има. А, примерно бисквити на торта.
Пак е същото. Пак е от вида на десертите. Ето, ето вижте. Пак е с бял или розов крем, кафяв. А, как крем какао. Ще да изпусна. Ето крем какао. Бисквити на торта. Много я обичам. Ето бисквити на торта. Друго. Значи крем... Айде да кажем, че всичките са 2,80. И тук човек може да си сменя цените, да си ги прави както иска. Ето, готово. Друго, какво има? Бисквити на торта. Там, това са десерти, примерно торта гараж. Това са от десертите. Само че това ги махам. Пастички, тортички, те са от рода на сладкишите. А пък, ето вижте с контрола, като задържа, вижи наляво. Това е дясно и ляво. Значи първо наляво, надясно с колелото на мишката. И ето вижте, маркирам тия обекти. Като задържа контрол клавиш, той штрака само върху този обект. А като натисна Shift и го задържа, ето. Delete. Ето, готово. Това е за меню, примерно десерти пишем. Поставяме думата, ето, маркирам всичките обекти. Групирам ги Object, Group Objects, готово. И как мога да сложа в текста контур, който да не ми убива текста. Ето вижте сега. Оцветявам текста червен, да кажем. И искам да има контур. Отивам ето тук, където е тая писалка за контурчето. Къде си? Имаш едно hairline тук. Имаш тук една писалка, като писалка. Само да видя къде отиде. Тук има View. Customize има едно меню. Няма го тук пик. Ето тук като натиснем. Я да видя тук какво е това. Като натисна този плюс, вижте какво има. Искам да има като контур, значи къде да отида да го намеря Object. Трябва да го видя къде го има това. Smart View. Не това. Искам да намеря този инструмент. Той какъв е? Ето го бе. Тук, да. Ето тук го пише. И пишем е тук 5. Вижте как този контур убива, ако го увеличавам.
Ето, вижте, ако го увелича, ето той ми убива шрифта. Аз затова искам да намеря къде е този контур тука. Къде е този контур? Значи тук трябва някъде да бъде. Ето го. Ширина Outline Style Selector. Еме, ето го тук, ама не е той. Тук има Stylize. Ето, ако напишем Customize, искаме това. Toolbox. Ето така. В стария CorelDRAW имаше тая тука нещо като писалка. Опа, натискам Cancel. Е, тук е друго, Hairline има. Ето го, Pen Tool има. Обаче то това не ми трябва, просто не мога да намеря този инструмент. Outline Win има тук. Сега да видим къде е той. Ако натиснем класическото меню, ето го, то го видях, Classics има. Ето това е класическо. И натиснах ОК, намерих го. Значи Tools, Options, ето го. Точно това ми трябваше, класическото. Защото като натисна тук ми е по-лесно. Значи натискам ето тук Tools, Options. Тук натисна, ето го, Classics. И натискам ОК. След това идваме тук и променям. Ето тук Outline Pen пише. Така, график, така. И ето тук, което виждаме, Behind Fill, ето го. И тук цвета вместо да е черен, да бъде жълт. И тук ето правим го с тези ръбчета. И натискам ето така. И тук мащабиране с обекта. Ето натискам ОК. Това е контура. Обаче тук натискам ето Hairline. Ето пак тук. Ето го. Вижте как е станало, че имам контур, който не замъглява. След това идвам ето тук. Outline Pen. И ето един пункт го правим. Ето вижте, че този контур е тук. И после натискам ето това оранжево. Десният бутон ми дава контур, нещо като в Inkscape. Ето жълто, обаче аз искам да го направя с оранжево. Ето натискам този цвят и с десния бутон
натискам и ето става така. А тук самия текст го давам зелен. Ето. Или пък син. Вижте как се приляга. Тук мога да увелича контура. Ето да кажем, ето вижте. Ето вижте контура в CorelDRAW, колко е интересен. И така няма да имам никакви проблеми. Ето. И ето вижте как аз имам този контур отзад. След това мога да... Аз не знам дали мога да направя нещо друго. А, другото което е, ето като натисна тук. Ето тук. Натискам Outline Color. Да. И тук добавям в палетата. Add to Palette. Я да видим къде е той. Ето, показвам имената на цветовете. Ето ги. Ето имам и този Deep Yellow. Ето, вижте. Има най-различни цветове. Ето ги. Това са цветовете. Това е цвета на контура, Deep Yellow се води. Като го натисна десния бутон, той ми го дава. И сега ги скривам. А тук този текст е с такова лилаво. Хубаво. Ето вижте. И как се оголимява с еднакви страни един обект в Corel. Задържам ляв клавиш Ctrl и ето става с еднакви пропорции. Смисъл ето, без да убивам шрифта, той се разтяга. Ето. После натискам ето тук и скривам имената на световете. Ето така се прави календарче. Така се прави и меню. Или нещо като за съдържание. И тук можем точки, точки, точки. Вместо тия цени и така хората си ги пишат по избор. Защото цените могат да се променят непрекъснато. И мисля, че това беше достатъчно. Как се съхранява файл? Натиска се ето това. Save. И се натиска и се пише календар. Ентър клавиш и документът е съхранен. И това е общо казано. Благодаря за вниманието.